Собствениците на новосъздадената фирма Симе, още сладолед моля, избраха за свое първо заведение система, която включва софтуер и хардуер от Елтрейд. Здравейте! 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 Заповядайте! Какво да бъде, Ваня? Продажбите се маркират на посттерминал ТИСО 1000, а целият процес се управлява търговски софтуер Детелина. Челтарията, която се намира на ъгъла на улица Цар Асен и булевард Скобелев, София, бе открита през май 23-та година. Брандът Сладолед и още радост е колаборация между българската хармоника и италианската Гая Джелато. Съдружници в начинанието са Методи Методиев и Любомир Ноков, който е собственик заедно с съпругата си Магдалена Малеева на известната марка Хармоника.